Интересно ли е какво представлява сгърването и защо някои хора имат форма на тялото като костенурка? Тези хора имат в повечето случаи увеличена кифоза. Кифозата е изпъкналата назад област на гръбначния стълб. Гръбнакът има две такива изпъкнали области – в гръдния отдел и в края при опашката. При хиперкифоза тази изпъкнала кривина е над 40 градуса и предава заоблена форма на гърба. Заедно с увеличената кифоза в гръдния дял е характерно да се развият паднали рамене и протракция на главата. Хиперкифозата може да бъде единствено естетичен проблем и да бъде безсимптомна, но също така може да допринесе за някои доста неприятни проблеми. Прекалената кривина причинява схванатост, умора, болка, неудобство, дискомфорт и поради неестествената поза на тялото, нефункционалност на 100% на някои системи. Основно се засягат дихателната, храносмилателната и нервната система. Осложнения могат да бъдат проблеми с храносмилването, преглъщането, дишането и също така изтръпвания по крайниците. Като цяло хиперкифозата може да ограничи пълната функционалност на организма. Сигурно сте забелязали колко възрастни има с развити хиперкифози. Това е така, защото едни от най-срещаните причини, които водят до изгърването, са чести при възрастни хора остеопороза, дегенеративни промени на междупрешлените дискове и счупване на самите прешлени. Промените се срещат по-често при женския пол. При тинейджерите съществува и болест на Шуерман-Мал, което е заболяване с прогресиращо увеличаване на гръдната кифоза. В това видео ще ви говоря относно кифозата, причинена от неправилната стойка през ежедневието, тежки физически труд, застоял начин на живот, които водят до мускулен дисбаланс. Основният виновник, който води до мускулния дисбаланс при тези изредени причини, е гравитацията. Прешлените на гръдната област на гръбначния стълб, където се намира кифозата, са извън линията на гравитацията в стоеж и седеж. Когато продължително време заемаме неправилна поза или вдигаме тежко по грешен начин, гравитацията работи срещу нас. Предърпва тежестта на раменете и главата надолу и напред. Това от своя страна засилва и тонуса в гръдните мускули и отслабва мускулите на гърба, които трябва да предърпват раменете в правилна позиция. Когато тези фактори взимат участие ежедневно, с времето се увеличава кифозата, раменете падат напред заради засилените гръдни мускули и рамената става да се ограничава в мобилността си. Вече при развита хиперкифоза, за да може да гледаме напред с изгърбен гръб, главата се протрахира напред и нагоре и тялото не заема форма на костенурка. Свойствата на опорно-двигателната система ни позволява да коригираме създалия си мускулен дисбаланс и да възстановим правилната поза на тялото. Какви ще са крайните резултати зависи от вашето постоянство, ежедневие, възраст и костна структура. В следващите клипове ще ви покажа упражнения с подробни обяснения за тях, които биха ви били от полза с изглаждането на хиперкифозата.